Чуваш ли се? Сигурно се чува. Седи. Здравейте, приятели! Искаме да изкажем огромните си благодарности на JumpBG За това, че се оказаха най-добрият партньор, който можем да изберем за осъществяването на всичките ни проекти, свързани с развъдника, с който се занимаваме, и всички бъдещи проекти, които искаме да осъществим, като книги, онлайн платформи, кешбек вебсайт, кешбек платформа за мобилна платформа и какво ли още не. За това искаме да изкажем своята най-голяма благодарност на JumpBG. Ето и всичко това, което правим, и сме се доверили на JumpBG за него. Това е книгата, която пишем. Тя ще се хоства на техния сайт в отделна платформа. Отделно имаме множество апликации за нашия развъдник, където следим всичко за нашите кученца. Имаме личен проект, който е свързан с разпределението на хапчетата в нашето семейство генерално. Имаме To-Do, което сме направили специфично и също го хостваме там. Една от най-важните причини, поради която избрахме JumpBG, е защото на предишните хостинг компании, на които се бяхме доверили, в момента, в който се опитахме да правим онлайн магазин, веднага ударихме гредата, свързана с iNode-овете. Тук, както може да видите, JumpBG ни предлагат безгранични, дори на най-евтиния им план. Имаме безгранични iNode-ове, което означава, че може да имаме колкото си искаме файлове. Отделно от това, на долния екран правим един кешбек проект, който е доста обемист, както можете да видите от лявата страна, страшно много код. Затова не губете повече време, изберете JumpBG.